Държавни чиновници разрешиха безобразна сеча в Странджа. Стотици декари горски масиви ще бъдат унищожени със съдействието на шефката на инспекцията по околната среда в Бургас Таня Манолова и нейния съпруг Емил Манолов от регионалната горска инспекция. Ето за такава варварска сеч в Странджа са дали съгласието си инженер Манолова и нейния съпруг Манолов. Двамата в ярък конфликт на интереси са допуснали в участък от близо 190 декара интензивността на сечта да бъде увеличена от 10 на 30%. В други няколко участъка, пак от защитена територия в Държавно горско стопанство Звездец от 5 до 15 декара, се разрешава санитарна сеч на 100%. Съставени са две комисии на 4 ноември 2014 година. И в двете фигурират двамата в разрез със закона за конфликт на интереси. Той като служител в горско стопанство Бургас, а тя като временно изпълняваща длъжността директор на РИОСВ Бургас. И в двете комисии Манолови допускат брутално увеличаване на процента на изсечените гори. Няма яснота как в един и същи ден се умяват да посетят въпросните площи, намиращи се около Звездец, и да се направи експертен анализ и съгласуване. Опитахме се да говорим с госпожата. По никакъв въпрос няма да може да ви приеме. Не може днеска през целия ден, така ли? Защото работа е много сериозна за прокуратура направо. Секретарката говори с нея. Временно изпълняваща длъжността шефка на РИОСВ Бургас Таня Манолова е превърнала държавната институция в секретно поделение от 50-те, пък може от 60-те години на миналия век. Екипът на телевизия СКАТ не беше допуснат до кабинета й. Господин Манолов, известен с това, че е близък до ДПС, отсъстваше от кабинета си, но направи впечатление, че на работната му маса се издига гордо турското знаме. Защо ли? Мисля, че до няколко дена ще бъдем готови и ще ви уведомим за резултата от нашата проверка. Вие имате ли му доверие на този колега ваш Емил Манолов? По принцип аз съм отскоро на тази длъжност и приемам екипа такъв какъвто е. Сега всеки има своите плюсови, своите минуси. Таня Манолова е временно изпълняваща длъжността директор на РИОСВ и кандидат за директор на екоинспекцията. Възниква логичният въпрос дали този държавен чиновник има право да заема поста и дали прокуратурата не трябва да се самосезира.